Ти някои думи за тази драма, ние такъв матч не бяхме гледали отдавна. Вижте, стана хубав матч, просто ЦСКА играха много добре първите два гейма, след това турците започнаха да играят по-добре. За съжаление, петия гейм видяхте, че поведаха, просто се подведаха по публиката, допуснаха играта да бъде накъсана, разкъсана, подведаха се по тези, така да се каже, провокации и загубиха гейма, което беше много добре за нас, защото наистина тази победа на ЦСКА беше много важна. Аз съм сигурен, че можем да постигнем още една победа в Турция. Един гейм всъщност ни трябва само, златния в Турция. Да, един гейм, макар че аз дойдох на този матч и бях малко раздвоен, тъй като аз съм ЦСКАр, винаги съм играл в ЦСКА, но пък и планът ми е много добър приятел, така че искрено за него надявах се да стане добър матч, но пък в крайна сметка много по-добре стана, че ЦСКА победи. Запазват си шансовете, сигурен съм, че в Турция имаме шанс да се класираме. Много ядосен беше твой много добър приятел, съгласен ли си? Аз не съм го виждал толкова бесен. И сега, нормално е тренерска кариера, той по принцип си е такъв малко импулсивен характер. Според него някой път, ако сега те направя грешка, нормално е човек да се ядоса, но просто трябва да свика, защото това е волейбол, такива са провокациите. Много пъти сме били свидетели, много пъти ще има и така че той със сигурност трябва да свикне.